Аз не съм жена, която се отказва. Аз съм майка, самотна. Той си тръгна, без дума, без обяснение. Остави ме с бебе и със свят, който се срина. Станах потъмно. Работех с температура. Не ядях, за да има тя. И всяка вечер се молех: Боже, не ми трябва чудо. Само ми помогни да оцелея още един ден. И тогава в сърцето ми дойде тих глас. Бог казва: когато хората са тъжни, аз идвам да ги утеша. А когато са слаби, идвам да им помогна. Когато са изгубени, аз им давам посока. Когато плачат, аз изтривам сълзите им. И той беше там, не с фанфари, а с хляб от съседка, с покана за работа, с добър човек на касата. Днес не съм вече сама. Понякога още плача, но вече не без надежда. Аз знам. Бог държи ръката ми. Дори когато всички други са си тръгнали. Ако си самотна майка, това е за теб. Ако вярваш, че Бог не забравя никого, остави сърце. Сподели с жена, която се нуждае от надежда.